И здравейте хора в днешния Майнкрафт епизод. Сървър играе с приятели и ще правим оцеляване. Както виждате, аз вече малко съм започнал, защото забравих да пусна камерата. Иначе тук сега тъкмо се сетих да почне да снимам и намерих иглу. И както виждате и такова. И видите. Добре, аз съм много тъпо, мислех си, че тук ще има такова. Сега трябва в едни от тези къщи да намерим хляб, защото нямаме никаква храна. Както виждате. Нека влезем тук. Добре, няма нищо. Знаеш, по това ще го взема. Не ми е проблем. Нали? Но там има още от виличове. О! Как му казваше? Охо, диамантче бадзе. Blackstone или там как се нарича. Напишете в коментарите как се наричаше, защото забравих. Добре. Нека отидем до онази къща. Ми хора, вече имаме диамант. Взимам си това синьо легло. Идвай при мене. Сега ще кажа координати. Координати са ми 20, 69, 250. Аре, идвай. Че се стъмва. Въглища съм бил начин на пушмите. Добре, това още не. О, забравих, че вилиджерите имат такива къщи като иглу. И си викам, че е иглу. Ох, не, аз съм тъп. Аз съм прост. И си викам, че е иглу, то било къща на вилиджер. О, да, моля ви се, напишете в коментарите, че съм тъп. Няма. Аз забравих да убия Айрон Голем. Аре бе, идваш ли? Аре, идвай, че ето. Брат, що няма мобове? Мога да направя мобове и това не се спавнира. Тук си направя респаун point. Да, пишете идеи за по-нататък в това, нали, в сървъра да правим. Ще поканим и още хора. Имаме, нали, други, които сигурно ще искат да играят. Трябва първо да намерим хубаво място, къде да живеем, защото това място няма да е хубаво. Ега ти огромната пещера. И пак забравих да убия Айрон Голем, но нема се връщам. Мен ме мързи. Ало. Аз сега играя с такова. Играя Майнкрафт. Да, чайте хора, че ми звънат фенове. Идвай в Майнкрафт. Няма да идвам в Майнкрафт. Добре. Кой ранг ще направя? Абе, спокойно бе, имам ранка. Оде аз знам бронз, силвер. Силвер някъде, не знам, да. Окей. Чакайте хора, че ми звънат някакви фенове тук да играем други игри, защото аз съм много добър. Не навсякъде. Да, всеки е слаб на нещо. Но не и на баскетбол.
О, хубаво място. Абе, второ село. Абе, хора, този епизод ни е късметлийски. Второ село. Този епизод ни е късметлийски. Щом аз го казвам, значи е вярно. Няма нищо. Второ село, а сме само първия епизод, хора. Добре, тук има пшеница. Добре. Знаете, че аз епизодите по принцип ги правя по 15 минути дълги. Понякога 10 даже. Ейте да ме бие. Аре бе, ще умреш. Ма казах да умреш, нали? Да взема дървото, че е важен ресурс. Ми добре, взех си айран. Аре, са ти изчезвали. Изчезвам на някъде другаде да намеря малко по-хубаво място. В смисъл, тук няма дървета и не е толкова право. Знаете ли какво? Другия епизод ще ходим да копаем, да търсим сигурно диаманти. Давам ви лек спойлер. Може и други неща да правим. Това място не е добро, защото е много нависоко. Трябва ни по-ниско място. Например към 70 блок. Даже е по-ниско. Защото какво ще правим на толкова високо? Тук са само такива. Вижте, ако не ми вярвате, че това е серверето, показвам. Тук има много пещери. Не знам, това място ми изглежда като добро, обаче... Не знам. Ето натам, ако отида, може би ще намеря по-хубаво място. Не знам, има много тъпа идея да си направя точно този остров. Аре бе, помой. Влизаме в още една такава гора. Има пещера. Аре бе. Нещо са такива лоши места. Що само на мене падат такива лоши спаунове и такива гадни сервери. Буквално спауна ни беше в снежен баян, сега не мога да намеря хубаво място, къде да се. Добре. И не мога и да мога. Чувам кучета. Ето. Нямам кока. Абе, влязох в тази пещера. Мърсни. Защо?
Натам виждам май буде. Не. Да. Поне има островки. Ние сме вече сигурно 1000 и повече блока от спаун, поне аз. Аз съм поне 1000 плюс блока от спаун, 1500. Пробвайки се да намеря шивано място за живеене. Не мога писне ми. И хора, мисля епизода тук да го приключвам. Ако ви е харесало това видео, лайкнете и се абонирайте за канала. И предлагайте други идеи какво да правим. И ако ви е харесало, лайкнете и чао!